Живият град – Филипопол, главен град в провинция Тракия в Римската империя. През първата половина на IV век преди новата ера, македонският цар Филип II, бащата на Александър Македонски, създава силна монархия и започва агресивна политика спрямо съседните народи. След като присъединява голяма част от тракийските земи, той превзема и тракийското селище на небе Тепе и го нарича Филипопол, т.е. градът на Филип. Това се случва през 342 или 341 година преди новата ера. Според някои историци, не е изключено Филипопол да е наречен на други двама императори със същото име, но тук ще разкажем историята, за която има най-много писмени източници. Римският историк Помпей Трок пише в своята Филипова история как Филип II превзема Тракия с вероломство и хитрост. Античният гръцки писател Лукиян казва: наистина, Херакле, това е най-големият и най-красивият от всички градове. Отдалеч блести красотата му и една голяма река тече съвсем близо до него. Това е Хебър, а градът е дело на известния Филип. През 45-та година от новата ера, след пореден бунт на тракийските племена, всичките им земи са покорени и стават част от Римската империя. Император Клавдий завзема окончателно Тракия и така от 46-та година тя се превръща в римска прокураторска провинция. Филипопол вече започва да се нарича и Тримонциум, което означава Трихълмие, и е главен град на новата провинция. Първите 2 века от римската епоха за Тракия са период на мирен живот, известен в историята като Пакс Романа – римски мир. Още в средата на 1 век след новата ера император Нерон започва изграждането на нови пътища. Смята се, че той е бил влюбен в Тракия и обичал да живее в Тримонциум. Градът се намира на така наречената Вия Милитарис, главният военен път на Балканския полуостров, който и тогава е минавал през прохода Траянови врата покрай днешната автомагистрала Тракия. През управлението на император Веспасиан се преустройва форумът на Филипопол, а при следващия римски император Адриан е изградено едно от най-големите съоръжения в древния град – стадиона. Завършен е и античния театър. През II век Марк Аврелий въвежда ново крепостно строителство и издига новата крепостна стена на древния град. Удобните пътни артерии са обслужвали достатъчно голям стокообмен. Населението на града е разполагало с всички необходими суровини и материали за различните занаяти, които се развивали. В онези времена активно е използван и водният път по река Марица, особено за пренасяне на дървен материал, храни, добитък, кожи, смоли, занайчийски произведения и дори метали. Професионални ловци са доставили постоянно дивечово месо на богатите жители на Тримонциум. Около крепостната стена имало и много тържища. Как се е управлявал градът? Филипопол е бил седалище на Койнон Тракон. Това е общото събрание на траките, в което участват представители от всички селища на провинция Тракия. То решава най-важните въпроси, свързани пряко с развитието на района. Така нареченият Булевтерион отговаря за проекторешенията на Народното събрание, в което влизат всички жители на града, които имат граждански права, включително и представители на тракийската аристокрация. А цялата изпълнителна власт била в ръцете на 20 магистрати. Техният мандат е бил само от 1 година и са работили безвъзмездно, защото работата им се приемала за престиж и чест. Но поради факта, че заемането на длъжността е коствало много пари на избирателите, заради издръжката на охраната, писарите и другите чиновници, за магистрат е можел да бъде избиран само богат човек. В Филипопол имало и съвет на старейшините, в който са членували мъже с дълъг опит в управлението.
Полицаите се наричали астиноми и надзиравали зданията, улиците, кладенците и всички обществени места. Първата крепостна стена на Филипопол е ограждала Трихълмието – Небет, Джамбас и Таксим Тепе. Както споменахме, средствата за нова крепост са отпуснати от императорската каса по времето на Марк Аврелий, а през IV век тя е разширена, за да включи и новите жилищни квартали. До момента са известни 3 от портите на античния Филипопол. Южният вход, който е бил главен, се е намирал срещу митрополитския храм Света Марина. Стената по северните склонове на Небет Тепе е имала и подземен вход. До него от брега на Марица е водела изсечена в скалите стълба, която се вижда и до днес. Най-добре проучена е източната порта, която бе възстановена през 2024 година и може да се види на улица Цар Иван Шишман в подножието на Трихълмието. Тя е била от голямо значение за античния град. През нея се е осъществявала връзката между Филипопол и Византион. От това място е минавал и друг важен път, който е свързвал града с границата на Римската империя по река Дунав. Тримонциум се отличавал с блясък и величие. Бил е многолюден и пълен с живот. В града тогава са живеели около 100 000 души. Многобройните обществени постройки са били украсени с мраморни колони. Имало е великолепни езически храмове, жертвеници и гробници. На форума в древния град се пресичали двете главни улици на града. Те са били много добре павирани, с големи каменни плочи и широки тротоари. Успоредните на тях улици са образували правоъгълни квартали, така наречените инсули, които в Филипопол са били около 200. На север от форума са били разположени големите обществени сгради, а в останалите 3 посоки границите на града са стигали до некрополите. В края на 3 и през 4 век Филипопол се разраства още. От този период е една от най-интересните сгради, открита близо до форума. Тя е била собственост на Дезидерий, богат жител, който е заемал високо място в управлението на града. Част от нея може да се види и днес в подлез археологически. Известна е още като вила Ейрене, заради красивото лице на богинята, което е открито в центъра на многоцветната мозайка в една от залите. Мозайките в сградата са обявени за недвижимо културно наследство от национално значение. Форумът на древния град се е намирал точно на съвременния площад Централен. От източната, западната и южната му страна са били разположени множество магазини, а на откритото пространство пред тях е протичал ежедневният делови живот. Форумът е бил покрит с мраморни плочи, а около него се издигала сенчеста галерия с колонада от коринтски стил. Интересни данни за това как е изглеждал градът през римската епоха дават откритите монети. Първите такива, сечени в Филипопол, са известни под името псевдоавтономни. На форума се намирала и съкровищницата на Филипопол, построена през II век по време на управлението на император Комот. Тя е единствената по рода си, открита на територията на България. Била е клон на централната фискална система на империята. Съществувала е до около 260 година и през различните управления е пускала в обращение над 130 вида монети, предимно от мед и калай. На монета от времето на Луций Вер има изображение на кораб, което свидетелства за това, че река Марица е била плавателна тогава. В североизточния ъгъл на форума се намира Одеонът, където е заседавал и градският съвет, но по-късно основното му предназначение е било като театрална сцена. Представленията тук са можели да гледат около 300-350 посетители. Филипопол е един от малкото градове, които са имали библиотека още в първите векове на новата ера.
В онези времена това били сгради, които служили не само за съхранение на ръкописи и свитъци, но и като място за образование, литературни четения, публични дискусии и речи. Тя се е намирала в северната част на форума. В тухлените й стени са били разположени специални ниши с дървени шкафове за съхранение на свитъците. Жителите на античния град са можели да следят времето през деня по слънчев часовник, но са имали и воден – клепсидра. Те се намирали в обществена сграда, разположена в подножието на Сахат тепе. Векове наред античният театър посреща хиляди зрители. Древните строители на театъра са избрали възможно най-подходящото място за строежа – на южната страна на Акропола. Предполага се, че мраморът за направата на седалките е бил доставен от Родопите. Театърът е събирал близо 5000 зрители по време на различни събития. И тук, по подобие на театрите в цялата Римска империя, почетните зрителски места са били надписвани. В Филипопол се провеждали също ловни игри и борби с зверове. Зрелищните спектакли тогава били отражение на степента на благосъстояние на управляващата класа и на икономическото равнище на самия град. Още в първите векове след новата ера, Филипопол има и стадион за, забележете, 30 000 зрители. Това впечатляващо съоръжение е разположено между Сахат и Таксим тепе, а състезателната писта е била дълга един стадион – 177,6 метра. Първият трети на стадиона също е бил с резервирани места. В обществения живот на Филипопол през 1-4 век спортните игри и състезания заемат значително място. В града се провеждали питийски, александрийски и кендресийски игри и не случайно някои наричат Филипопол столицата на спорта в античния свят. На територията на Пловдив е открит и каменен афиш с надпис за гладиаторски борби. Специални пратеници са имали мисията да разпространят сред жителите на отделните провинции програмата за вътрешния ред на състезанията, както и важна информация с условията за участие и наградите. На стадиона имало и конни състезания, както и надбягвания с колесници. Филипопол се превърнал в център на панкратионистите от целия античен свят, като за участие се допускали и кандидати с белези по лицето и тялото, което е било забранено при Олимпийските игри. На арената на древния град са излизали най-силните мъже. Истински професионалисти, без значение дали са били свободни или роби. Приходът от игрите е бил много голям, а победителите в спортните игри се радвали на голяма слава. Статуите им са украсявали стадионите. Знаете ли, че едно от най-грандиозните съоръжения в Филипопол бил водопроводът на града, който съществувал 1000 години? Император Траян снабдява древния град с питейна вода от Родопите. От извори край днешните села Куклен и Марково, пренасянето на водата е ставало по 2 акведукта до античния град. Глинени тръби са свързвали 4 хълма – Джендем тепе, Бунарджика, Сахат и Таксим тепе. Акведуктите на Филипопол са единствените открити в България подобни съоръжения на древните инженери. Единият от тях се вижда и днес на Коматевско шосе в Пловдив. Водопроводът на Филипопол е дълъг общо 23 км. Нещо наистина грандиозно. Целият град тогава е имал стройно изградена водопроводна мрежа. Глинените тръби по всички улици са били с разположение север-юг, като по този начин водата е следвала естествения наклон на терена. Фонтаните също са били важен източник на вода, особено при потушаването на пожари. Само по 2 акведукта, които са били най-забележителните инженерно-технически съоръжения на древния град, са били доставяни 43 000 кубични метра вода ежедневно. Тоест, на филипополци им се е падало дневно количество вода, колкото и в наши дни на всеки пловдивчанин. Установено е, че под 4 врати на Акропола е имало и чешми.
Други са били построени на удобни за жителите места в града, а в отделните квартали на Филипопол е имало дори обществени перални. Освен за традиционните хигиенни функции, римските бани са били и място за срещи, на които нерядко се обсъждали важни политически въпроси. Оговаряли се търговски сделки и се решавали човешки съдби. Термите на Филипопол се намират под нивото на днешната централна част на Пловдив, на север от сградата на общината. Една от градските бани е имала 3 басейна – със студена, с топла и с гореща вода, а тази, която се намирала на югоизточната част на Сахат тепе, впечатлява с перфектната си инсталация за подово и стенно отопление. Подът е бил целият с изящни мозайки, а пред главния вход се е намирала голяма тераса за чакащите и за тези, които са искали да си починат след баня. Обществената баня е имала съблекални, жилища за персонала и други помощни помещения. Римляните са познавали прекрасно влиянието на ароматерапията и лечебното въздействие на музиката за пълния релакс и възстановяване на организма. Затова са отделяли специално от времето си, за да посещават термите. Докато разговаряли дълго край басейните, те се освежавали със студени напитки и пресни плодове. Една от най-забележителните сгради на древния Филипопол е била тази на Валетодинариума, военна болница, която е обслужвала населението и минаващите от тук войскови части. Намирала се до източната порта на града и е имала величествен вход, украсен с фриз на здравните божества. Археолозите откриват хирургически инструменти и други медицински пособия, което означава, че в Филипополската болница са се извършвали сложни за времето операции. В древността, след операция, лекарите са промивали раната с вино, мед и мляко, а след това са я обработвали с многоцветен сух прах. Древноримските хирурзи са можели да извършват операции на корема, на гърлото при дифтерия, на ушите и на венците дори. Добре е била организирана и родилната помощ. Главният градски лекар е бил и председател на местната лекарска колегия. На заслужилите медици се е давало почетно звание демофилет, което означава обичащ живота. През римската епоха в града е имало и специални военни лекари, както и добри ветеринари. Превръщането на Филипопол в голям търговски център на Тракия се обуславя от стратегическото му разположение на големите пътища, които минават през града. Лозарството и скотовъдството са били едни от основните занятия на населението от предградията. На пазарите се продавали много зърнени храни, вина и млечни произведения. За търговия в региона се е използвал и водният път на река Марица до Одрин и Беломорието, по който са се доставяли предимно дървен материал, храни, добитък, кожи, смоли, занаятчийски произведения и различни метали. Продължават да се развиват рударството и каменоделството, а необходимостта на населението от голямо количество съдове, които се употребяват във всички домакинства, налага и масовото производство на гранчарски и керамични изделия за цялата провинция Тракия. Градът се превръща в център на занаята. Известно е, че ателиетата на майсторите са били разположени в покрайнините. Заради силното замърсяване на въздуха, римските закони не са допускали гранчарските работилници да се намират в централните части на мегаполиса. Това се доказва и от руините на занаятчийския керамичен комплекс, открити в западния край на днешната градска градина на Пловдив. През първите векове на новата ера, некрополите на Филипопол са били разположени основно край източните и югоизточните граници на града, но имало и такива на север от реката и по склоновете на Бунарджика. При погребение тялото на починалия се затваряло в саркофаг, направен от камък, мрамор, олово или глина.
Според закона на 12-те таблици, писмени закони от 5 век преди новата ера, които по-късно служат за основа на римското право, в гроба задължително се слагало злато. Изключение се правило само когато покойникът е имал златни зъби. Известно е, че златни зъби, мостове и частични протези са можели да правят още етруските, векове преди новата ера. В гробницата се оставяли и различни предмети, които починалият е ползвал във всекидневния живот. Някои семейства използвали като погребален обичай и трупоизгарянето, при който тялото се полагало върху предварително подготвена клада. Пепелта от изгореното тяло на покойника, заедно с въглищата от кладата, се слагали в трап, върху който се издигала надгробната могила. През 2024 година археолозите разкриват така наречената Голяма могила в район Южен, в чиято основа се намира първият открит на територията на Пловдив тракийски храм. Той е с 2 помещения, като в източното са се извършвали различни обреди. Над могилата, която се смята за най-голямата в България, през 12-13 век е била издигната и средновековна църква.